Добър вечер, вие сте с BTV новините, аз съм Виктория Петрова. Добър вечер, в неделя 15 май, аз съм Юксел Кадриев. Магистрала Люлин вече е факт. Пътят дълъг 19 км свързва Перник и София. Така тежкото задръстване при Владая и Княжево вече остава в миналото. Сега оттам включваме нашият репортер Рада Домовчиева, която ще ни разкаже за събитието. Добър вечер, Рада. Добър вечер. Как беше открита магистрала Люлин? Церемонията беше кратка, за да може колкото се може по-бързо магистралата да поеме потока от автомобили, които се връщат от Перник, от Кулата и Благоевград. Както виждате, вече има много пътуващи по магистрала Люлин. Ние се намираме точно в началото на магистралата до квартал Люлин. Виждате блоковете. Тук се свързват няколко пътя, за тях по-късно обаче ще ви разкажа. На церемонията присъстваха министър-председателя Бойко Борисов, който ряза лентата. Заедно с Росен Плевнелиев рязаха на малки парченца и подариха на гражданите за спомен. Присъства и Дир Канер от Европейската комисия. Нямаше как да не го поканим, тъй като магистралата е построена с европейски пари. Но вижте в следващия репортаж как протече самата церемония и кой беше най-радостен от факта, че магистралата вече е готова. Магистрала Люлин е най-бързо построената българска магистрала за 4 години и 4 месеца и единствената изцяло завършена. Да не забравяме, че усилията на 3 правителства, на много експерти, на Еврокомисията са тук инвестирани и затова го има този общ резултат, подчертавам общо. Министърът на регионалното развитие и благоустройството Росен Плевнелиев обеща до 2020 година България да има 7 скоростни пъти. Люлин готова. 2012 Тракия готова. 2013 Марица готова. 2014 Западна тангента, Северна тангента, София Калотина готови. 2015 Струма готова. И оттам нататъка ясната перспектива до 2020, която това правителство е изградило. Хемус, Черно море. 7 магистрали, 7 скоростни пътя. Премиерът Борисов връчи за първи път в историята на България разрешително за експлоатация на магистрала. Специално искам да се обърна към жителите на населените места около магистралата, че до 28 май съм дал указание на Плевнелиев да бъдат решени проблемите. Така ще я проверявам, докато не си оправят инфраструктурата, а там, където пропуснат нещо, ще го прави агенция пътища. Така че нека да се зарадват днеска на магистралата, защото ще продължиме, докато не им се решат проблемите. На естакадата, на попадията, баница разбрах, че имам, сме направили противошумните парапети, предполагам, че е добре сега. Защо направихте баница? Първия път, когато аз се скарах с него, че там беше такава бъркотия в тая магистрала, всъщност тогава той каза, че ще дойде след известно време и вика да направиш мекици. И вие го разтърбихте из медиите и аз взех, че той от мекицата на баница, аз взех, че му направих баница и той направи сега шумоизолацията там. Това е моя поп. И така, и аз сега му нося баница, защото хвърли зад себе си да намериш пред себе си, за да направи и канавките. На откриването на магистралата най-много се забавляваха работниците от турската фирма Мапа Ченгиз. Ми беше най-трудно да направите. Какво точно работехте? За мен лично мостовете, когато слагахме големите панели. За мен лично те бяха най-трудни. Магистралата е дълга 19 км и по нея за 10 минути можете да стигнете от София до Перник. С откриването изпира тежкото задръстване при Княжево и Владая. По нея се отклонява и движението на тежкотоварните автомобили. Рада, има ли вече задръствания по магистралата? Да, за съжаление, точно тук на края на магистрала Люлин вече има и катастрофа. Първата катастрофа е факт, виждате зад гърба ми. На това място, на което започва или завършва магистрала Люлин, се събират пътя от Филиповци, околовръстното шосе. Пътя, на който аз се намирам в момента, е отбивката, от която се излиза на околовръстното шосе. От тук се продължава за Костинброд или за Надежда. Ако искате да стигнете оттам, тук се събира двулентов път и за Люлин. Така че утре сутринта се предполага, че ще има голямо задръстване на това място. Няма полиция, още КАТ не е дошъл, за да види каква е катастрофата, но тук можем да ви кажем, че за сега не е сериозна.
Така че вече има и задръствания. А по изчисление на Министерство на регионалното развитие, по това трасе от София до Перник на ден се движат по 40 000 автомобила. Юксел? Рада, кажи ни, за колко време беше построена магистралата? Първата копка на магистралата беше направена на 31 януари 2007 година от тогавашния премиер Сергей Станишев. Иначе, както видяхте в репортажа, тази магистрала е резултат от общите усилия на 3 правителства и на Европейската комисия. Магистралата имаше много противници още от самото начало. Тя беше съпроводена с няколко съдебни дела. Населението на село Мало Бучино протестира през цялото време срещу строителството на магистралата, а днес окончателно се издейства и щетите, направени по време на строежа на магистралата, да бъдат възстановени за сметка на българското правителство или на турската фирма. Т.е. турската фирма трябва да ги възстанови. Инициативният комитет от Мало Бучино, днес научихме, обаче остава в готовност да направи граждански протест, ако това не се случи. Добре, но Рада, ако имате желание, вече може да минете по магистралата. Благодаря ти, Рада Домашиева от новата магистрала Люлин. По затихналите протести срещу скъпите горива